И какво става, хора? Аз съм CreatusBG и сега реших да направя една томбола в Butter PvP. И да, ето, виждате тук, ето го честа. Но първо искам да ви кажа някои работи. Значи World се рестартира и не ми останах и ми се реснаха хомовете. Но ето, аз имам вече Bedrock Home. Виждате горе, т.е. тук, ето и 5 хома. Home Bedrock, ето го хома. Home вода е под Bedrock хома. Home Brewing Room, там си правя пошени и си бера това. И си бера Netherward. Home резерва, там живея при Юнки PvP. Ако случайно влезнат в хома, то няма как да влезнат, ама има някакви шибани гличове в сървъра и могат да влезнат по някакъв начин. И така. Значи, първо, кажете хай на YouTube. Така. Ето, извинявам се за шума. Така. МСГ Коко. Сама G83. Да. С него се познаваме от EnderGod PvP. Извинете. Рекламирам. Добре, сега да преминем към томбата. Ето томбата ще се състои от ето тези атоми тук. Ще има 3 печеливши. Първият печелив ще спечели Butter Set, Butter Match, 3 легендарки, Zombie Spawner, Butter Look, Anvil, един Anvil и така. Втори печелив ще спечели Ender Set, Ender Match, 2 легендарки, Skeleton Spawner, Ender Bow, Ender Lock и Anvil, един Anvil. Третия печелив ще спечели Wither Set, Wither Match, една легендарка, Cave Spider, спаунер на отровни паяци и Wither Look и един Anvil също. Така, значи за да се запишете за томбата, първо ще трябва да сте се абонирали за мене, след това да харесате клипа. Ако вие искате, го споделете с приятели и те да знаят, нали? И да, и да запишете в коментарите запис и вашия ник е така. Запис, тире и вашия ник. Моя е Басоко 13 в моя случай. Е Басоко 13. Томбата ще е тегля на 30 абоната. Да, на 30 абоната. Аз първоначално исках да тегля на 25, ама както и да е. И да, пожелавам ви успех и чао!